Днес ще ви покажа един ден в The Chocolate Factory, или по-скоро какво всъщност представлява The Chocolate Factory. Това е един малък магазин за бомбони в Пловдив, който си отворих. Все още има постоянна работа, така че ми е малко трудно с поръчки, бомбони, постоянната работа, фитнес, диети, какво ли още не. Като може да видите, ето как изглежда отвътре. Хладилникът е специален, който поддържа температура на 16-18 градуса, защото на тези градуси шоколада стяга най-добре и си пуска най-добрия аромат, така да се изкажа. Та, тук има бомбони с един момент. Това е... Добре, това не се вижда. Това е с Орео. Тук има боровин кеф, стъчно масло. Това тук е манго и маркуя. Много интересно. Тук това е офис частта, The Chocolate Factory. Ако се чудите какво е това, и това също, значи това е малък въздушен компресор. Това е въздушна четка, в която изсипвам какаово масло, съответно след което пръскам ето тези молдове. Това тук е същото, но може би 50 пъти по-мощно. И сега ще ви покажа, това съм аз, и какво има в хладилника на The Chocolate Factory. Ето го бомбона с боровинка и с въстъчно масло. Тук имам Бейлис и бял шоколад. Под него имам... Фокусирай. Това е малина и черен шоколад. Много, много яка комбинация. И последното, което имам, е просто солен карамел. Опа, алкохол. Сега ще ви покажа какво има в склада в The Chocolate Factory. Това е склада на The Chocolate Factory, като тук има постоянно кутии, тук някакво оборудване, което вече не работи, още кутии, тук се държа шоколада, захар, кашоните, в които изпращам, това е отново шоколад. Това са... Значи това е капака и разделителите на ето тези кутии, защото те дойдоха не сгънати. Изглежда така, това не беше сгънато, трябваше да го сгъвам аз. Съответно имам още толкова работа да сгъна ето тези капаци и разделители. И тук няма нищо, тук също. Това са стиропорни кутии, защото сега лятото, то вече е към края, но няма значение. Изпращам кутиите в такива стиропорни, защото... Абе, разтапят се. И 5 пъти се опарих, както се вика. И ми се разтопиха, и хората ги върнаха, и това е загуба, което е проблем. Е, така изглеждат малките кутии. Влизат перфектно вътре. Като... Тук има около... Поръчах 200 кутии, може би са 160 в момента. Тук имам 4 кутии, които събират по около 60 бомбона. А в този хладилник, ето там, който ви показах, имам около 500 бомбона и няма място почти къде да се изкладирам бомбоните, което е от една страна добре, защото ще имам да изпращам за поръчки веднага. Но те могат да стоят и в този хладилник без никакъв проблем. Това са просто кошнички, в които нареждам бомбоните, и тук имам продукти, които ползвам почти всеки ден. Общо взето, това беше от мен, хора. Казвам се Младен Димитров от The Chocolate Factory. Ако ви беше интересно това кратко видео, това кратко въведение, може да ми оставите коментар, да направя едно видео как ми дава работния процес по изработката на някой бомбон. Отдолу ще оставя линк към Instagram ми, TikTok акаунта и Facebook. Ако искате да поръчате и да се опитате от тези бомбони, пишете.